Напоследък идеята за травмата и травматичният ни опит е доста често срещана, използвана от коучове, гурута и разни хора в пространството. Но моето виждане е до някаква степен различно. Да, за травмата всички имаме травми, това е факт. Няма как да бъдат избегнати такива, най-често те биват формирани в детството. Но идеята, че аз съм травмиран през цялото време и това оправдава моите реакции, моето поведение, моите чувства, е до някаква степен валидно, но ако искаме да бъдем различни хора, ние не можем да разчитаме и да се оправдаваме с това. Травмата е важна и валидна до толкова, доколкото ние да разберем кои наши поведения са блокирани, какво точно се е случило, какво мога, какво не мога. Тоест, това е една покана за изцеление, а не оправдание. И знам, че това може да окаже дадени съпротиви в някой от вас, но не е това, което целя с това видео. Ако травмата можеше да говори на нашия език, тя би ни казала няколко неща. Първо, травмата не е нашата идентичност. Това не сме ние. Травмата е нещо, което ние сме преживяли, но не е нещо, което ние вътрешно и като едно прекрасно същество сме. Травмата в повечето пъти ни кара да се приспособяваме към дадени поведения. Тоест да не може да казваме не, да сме винаги угодни за другите или пък да проверяваме нещата постоянно и да сме в едно желание за абсолютен контрол. Но това не е защото ти не заслужаваш да живееш в спокойствие, а защото нервната ти система все още се адаптира и търси безопасност. И да, изцелението се случва и ние ставаме много по-наясно със себе си и изцелението се случва в сигурни връзки. Не е нужно да преминавате през това сами. Имаш нужда от помощ в този процес и ти се иска да живееш един много по-добър и осъзнат начин на живот и да достигнеш до своите проявления, които са много по-различни от това, което си виждал досега, то можеш да се свържеш с мен и заедно да преминем през процесите и да изградим един нов начин на живот. Аз съм Даниела от Нова Инсайт и за мен е удоволствие да вървим по пътя към осъзнатост заедно.